снима чучуна. Така. Тук се слага. Така. Так. Няма слагам много. Топче може да сложим. Така, затваряме тук. Така, защипваме тук и дърпаме. Пълним здраво красиво. Супер стана тая. Готова цигарката. Трак. Тук малко остава. Така. О, те са напълнили. Так, още маленко има. Айде, напълно са. Готово. От тебя цигарета. Голяма работа сме. Как ще съм малко да обърна цената тук? Да. Ето тук, виж, тук машинката как е. Так. Ето на. Чакай да покажем и тез тук. Виж тук. Еде тук Малборо. Палмал ли е? Палмал. Така. Тук отвори така. Така. Виж тук. Ще се смеят. Ти го намери тоство. Така. Вот. Тебя цигаретка. Прибирай. Супер е.